Познахте ли коя е тази послушната, прилична консьержка? Над 95% от жените в България са такива консьержки. И техните партньори са именно гама мъжете. Над 95%. Не струващи за нищо, не ставащи за отношения, слаби, некадърни мъже. Идеалната комбинация. Консьержката е тази, която работи, тя е отговорна, тя е мила, тя е добра за всички, тя е пат, тя си гледа децата, тя не излиза извън правилата, винаги следва всичко, както и каже шефът. Но в любовта е пълен имполит. Все се жалва, че няма нормални мъже. А когато си намери някой мъж, по-скоро е склонна да го приюти вкъщи, да му заплаща сметките, защото той 6 пореден месец не може да се намери правилната работа, милички. И много често му става майка. Дори да е по-малка от него, което е рядко случай, но дори да е по-малка от него, тя си му извършва майчинските услуги безплатно вкъщи. Не, тя не иска брак. Тя не държи на такива работи, защото сега нали никой не се жени. Брака е от живелица. Но тези мъже успешно са успяли да променят мозъка на 95% от жените. И реално с това се сблъсквам всеки един ден. Жени, които да спорят с мене, да твърдят как не им трябвало брак и всеки живее модерно. Те са убедени дори, че бракът е нещо абсолютно ненужно. До такава степен са им промили мозъците. Защо? Защото бракът защитава в по-голям процент именно жените и майките на децата. Това е законът. Нямаш ли брак? Законът не е на твоя страна. Добре, ще отидеш в съда и ще кажеш, ама виж, че помни, тук 20 години живеем заедно, аз съм майка на децата. Добре, покажи. Къде ти е документа? Няма. Нямаш тежест, нямаш документ. Защо? Защото един подпис нищо не променя. Моля, точно един подпис променя всичко. Един подпис купува, продава, променя фамилно име, издава документи. Един подпис има най-голямата власт. Ево на тия некадърници. Ашколсон. Ще са успели да променят мозъка на толкова много успели жени в бизнеса, в работата, в ученето. Ево, че са успели да ви променят мозъците до такава степен, че да не искате нищо. Да си мълчите, да си кътате. Само и само да има мъж вкъщи. Консьержката е според мен най-тъжният архетип. Най-жалкия, най-тъжния, най-разпространения, който изобщо не би трябвало да го има. Половите тотално се объркаха и консьержката зае изцяло мъжките роли. Съм виждала жени, красиви, хубави, умни, интелигентни, които вкъщи се хващат да правят ремонт, докато имат мъж вкъщи жив. И това е дори още когато нямат деца. А след като дойдат децата, всяка една жена става по-уязвима. Тогава вече той, ако е успял до тогава да удържи без брак, никога не сключва брак след това. Той вече прави каквото си иска. Прибива се когато си иска. И тя не смее да му каже нищо. Заради децата. Нейните нужди и желания са отишли на майната си. Няма да псувам. В това видео си казах, че няма да псувам. Въпреки, че не мога да гарантирам до каква степен ще държат пределите ми да не псувам. Нека някой да сподели на кой му харесва така да живее. И кой е в такива отношения.
където издържа някой вкъщи на дивана, който не работи, където жената работи сама и плаща сметки и гледа деца. То стана вече един вид някакъв неписан закон, жената сама да си гледа децата. Нали? И ако мъжа нещо направи вкъщи, то веднага се прикрива под думите той помага за децата. Той помага в домашните задължения. Какво значи помага? Той къща... Този дом и тая къща твоята ли е? Твоята ли е? Той дойде от улицата да дойде да ти помогне ли? Тези деца и тази къща не е ли негова? Какво значи помага? Той е необезпокоявания крал. Закън някой да не го накара нещо да направи. Мизерния гама, дет не става и без това за нищо. Докато не промениш убежденията си, за съжаление ще живееш точно такъв живот. Защото така си програмирана от малка. Както знаеш, всяка програма се залага в децата до 7 годишна възраст. Да си добра, послушна, мило, възпитана, стой си там кротко във ъгъла, мълчи. Това е програма, която може да се промени за 21 ден. Препрограмира се. Ако не вярваш на мене, има много доказателства, има доста книги, чети изследванията на Брус Липтън. И докато ти не осъзнаеш, че това е програма, която даже не е твоята програма, а е от твоите роднини, близки, наставници, учителки, градина, ясла. Докато не го осъзнаеш, ще живееш така и ще мислиш, че това е правилният начин и че всички живеят така и всичко е наред и така трябва да бъде. Изобщо не трябва да бъде така. Трябва да имаш достоен, сигурен мъж до себе си. Не да се убиваш от работа. Мъж, който да ти дава свобода. И достатъчно финансова свобода. На първо място. За да можеш ти да се развиваш и да си правиш каквото искаш. В която и да е една сфера, когато ти пожелаеш. Да можеш да се наспиваш и да се събуждаш, когато ти си се наспава. А не с някоя аларма. И не да ми казваш, аз съм силна и независима и хора на работа и бягам от какво си независима? От разписанието на градския транспорт, от днеска в какво настроение е шефа, от клиентите, от графика на работа. Обясни ми точно от какво си независима. От някой мъж, който ти същия мъж му готвиш, го гледаш и го храниш вкъщи безплатно. И той се е настанил и пърди на твоя диван. Къде е логиката?